Крайно недостатъчно е развит речния транспорт по Дунава. Според директора на Агенцията за поддържане на реката в Русе Георги Георгиев, крайно време е държавата да се впрегне за насърчаване на всички възможности за развитие на този толкова подценяван транспортен бранш. Мисля категоричен, че политиците в България последните 20 години просто са загърбили реката. И това, което в момента се, нали, стъпка по стъпка започва да се появява на хоризонта, нали, както Дунавска стратегия, както другите проекти, които вървят, като изграждането на Рис център в Русия, подготовката на големия проект за подобряване условия за навигация, който се прехвърля в следващия програмен период. Успяваме тук от бранша, с общи усилия да принудим политиците и управляващите да започнат да се обръщат с лице към реката. Защото, но все още те, поред моето наблюдение, това са още техни плахи стъпки, но предполагам, че ще успеем да се приборим и да ги убедим, че наистина трябва България да обърне по-голямо внимание на реката, защото реката си е един постоянен източник за доходи на голяма част от населението, може да осигури доста работни места. Скоро по проект АППД в Русе може да разполага с нефтосъбирач. За сега тече процедура за избор на фирма. Ние провеждаме няколко процедури по ЗОП за доставка на специализирана техника, която да е в помощ на работа на агенцията. В момента върви една поръчка за нефтосъбирач, тя е по оперативна програма Околна среда. Четири фирми подадоха оферти. В момента комисията работи и разглежда документациите. За сега още не може да се каже примерно кой се е представил най-добре. Може би след около две седмици ще имаме резултат. Обжалвана е поръчката за речните знаци пред Комисията за защита на конкуренцията. Проектът е върнат за разглеждане, за да се съгласува с изискванията на КЗК. Очаква се до 10 дни да има окончателно решение. Срокът за изпълнение на проекта е края на 2014.